Да, не бих се премислила в друго училище. В смисъл, тук някак си учителите ти помагат да разбереш какво си добър и да насочват. На занят много се учиш, на труд, как да се изкарваш, както истински се казва, пред двете си ръце. Директор е като наш приятел и винаги би ни помогнал с каквото може. Не изпитваме страх от него. Той някак си ни възпитава да постъпваме с хората с любов, не с страх, а с уважение. За мен най-големият плюс в това училище са учителите. До сега не съм срещал толкова много така добри, мили учители на едно място. То те хем ти преподават урока, ти още в час си научаваш това, което трябва да научиш. Обяснявам го по такъв начин, дето на теб да ти е интересно. Не да речем, пишат един скучен план и нали, преписва и оттам насетне се оправя. Принципно дървообработването, това е мъжка професия повече и сега вкарват и професии, които могат да бъдат работени от жени, като интериорния дизайн, полиграфията, реставрацията. В това училище учителите те подкрепят да се развиваш като личност, подкрепят те да изразяваш себе си, те ти дават насоки, да можеш да покажеш какво си всъщност, а не да носиш една маска пред себе си. Ами, направи впечатление това, че учениците са много дружелюбни. Дори от горните курсове всички са големи симпатяги. А учителите не мога да кажа, че са точно като учители, ами са като наши приятели. Аз съм интериорен дизайн. Моята специалност е полиграфия. Интериорен дизайн. Интериорен дизайн. Не е вълно производство. Интериорен дизайн.